От хилядолетия насам предците ни са измислили много начини за осъществяване на контакт с починали хора или казано по друг начин на духове. Твърди се, че много от тях действат безотказно, но трябва да се има едно на ум. Защото ако наистина се осъществи контакта, не се знае какво създание ще ни навести и какво създание сме викнали и призовали при себе си. Мислили ли сте си поне веднъж за това, как мога и дали мога да извикам призрак като по филмите? Вземете си чаша вода и таблетка успокоително, защото сега ще разгледаме 5 страховити начина за викане на духове и всякакви сили от отвъдното, които са невидими за простото око. Искам само да кажа, че не подтикваме никого към това и не носим отговорност, ако решите да го пробвате. Правите методите на своя отговорност. Ние лично не препоръчваме да се изпълнява нищо от това, което ще кажем и покажем. А ако има смели и безстрашни, които дръзнат да пробват, то тогава може да пишете в коментарите дали се е получило при вас или не е подействало. Приятно гледане! Дъската Уиджа. Може би най-лесният начин за осъществяване на контакт с дух е именно тази дъска. Тя може да се закупи от магазин, да се поръча или дори да се направи в домашни условия. Ако ще се прави ръчно, то трябва на едно бяло листче или картон да напишете в една редица цялата азбука буква по буква. Под тях в друга редица числата до 10, горе в ъглите думите да и не и най-долу на листчето да се напише довиждане. Когато дъската е готова, се пали свещ и се поставя стъклена малка чашка, обърната наобратно, точно по средата на вече готовата ви дъска. Започвате да местите чашката по буквите и числата и да я плъскате без да се вдига, а да е плътно до листа, докато задавате вашия въпрос към духовете, които искате да призовете. При успешен контакт с дух, чашата започва да се мести буквално самичка и да движи ръката ви. В случай, че чашата започне да се върти и описва кръг, това значи, че е дошло демонично създание и сте се свързали с зла сила или по-точно казано зъл дух. В такива случаи веднага трябва да се прогони и да спрете. Има случаи, в които на дъската се изписва името Зозо на латиница. И се оказвало, че това е дяловит дух, който може дори да обладае човека без той да подозира. Затова играта с подобна дъска е доста опасна, защото не се знае коя сила ще се притече на вашия зов. Именно за това не ви съветваме да го правите. Дженалинг. Дженалинг представлява директна комуникация с същество не от този свят. Той се осъществява от медиуми с психични способности, като те изпадат в транс и напускат телата си, за да позволят на някой дух да влезе в тях. Така установявали връзка и разговаряли по много въпроси за бъдещето. Вярва се, че много пророци са практикували точно дженалинг. Има сведения от близките хора на Ванга, че тя е изпадала в транс и почвала да говори за бъдещето с друг изменен глас. Медиумите казват, че с практика всеки може да се научи да практикува дженалинг, като изпада в дълбока медитация и напълно отвори съзнанието си. Чрез правилната техника по този начин се изпадало в така наречения транс. След това същества от друга реалност се свързват с вас, ставате едно цяло за няколко минути и започват да разговарят с вас. Даже в чужбина има специални посещения, уроци и курсове за практикуването му. Взиране в огледалото.
Този метод е доста интересен и успешен за викане на духове, защото може да разберете също и кой сте бил в предишен живот. За целта трябва да се отиде в тъмна стая, в която трябва да има голямо огледало и да може да се виждате в цял ръст. След това взимате свещ, която да стои във вас, в ръката ви и я палите. Застава се близо до огледалото, но без да се вижда насрещното отражение. След това започва и същинската част, а именно взирането в огледалото. По този начин след известно време започва да се появяват духове като отражения в огледалото и така може да се разговаря с тях, ако не се страхувате, разбира се. Може да се види и минал живот и да ви се появи мъртъв труп на човек, който иска да се свърши с някой, който именно търси връзка с духове като вас, или на човек, убит по нелеп и жесток начин, както и на човек, посегнал сам на живота си, даден му от Господ. Аз смятам, че всички знаем, че само Господ ни дава живота и само Той има правото да ни го отнеме. И ние не бива да се бъркаме в Неговата работа. Огледалата са портали между измеренията, така че внимавайте, ако решите да се заемате с това. Този метод се прави изключително лесно, но за целта ви трябват поне 5-6 човека. Първо се избира един, който е главният водач на групата и който ще разговаря с извикания дух. В тъмна стая хората застават около кръгла маса с хванати ръце в тъмно помещение. На масата трябва да има една голяма запалена свещ, която да осветява само до толкова, че да можете да видите поне очите на събеседниците пред и до вас, но в никакъв случай не бива да е прекалено ярка светлината. След това всички започвате да призовавате духа, който искате да извикате именно тази вечер. След като усетите, че някой ходи около вас или ви побият тръпки, настръхнете, нещо ви погадаличка, чуете стъпки, плач или след като почувствате студено леден полъх, значи той е тук. Само водачът има право да задава въпроси и да разговаря с тази сила. По време на сеанса не бива и за миг да пускате ръцете си, а след сеанса трябва да изпратите духа любезно, защото може да има негативни последици и дори той да не пожелае да си тръгне от вашия дом или от даденото помещение. Внимавайте! Астрална проекция. Това е опит за излизане на енергийното ни тяло от физическото, след което се озоваваме в друго измерение под друга форма и срещаме най-различни странни същества и духове, невидими в нашата реалност. Много хора са се научили да практикуват този метод и разказват, че усещат прилив на вибрации през тялото, издигат се мислено и се носят в чудати необясними светове и през цялото време са свързани с нещо като сребърна нишка с физическото си тяло. Това състояние е познато повече в медитацията или най-често може да постигнете по време на сън, докато спите и тялото ви е в покой. Това може да доведе до сънна парализа. Ако не сте запознати с сънната парализа, може да потърсите малко повече информация в интернет. Внимавайте, приятели! За днес толкова. Сега се запътвате към огледалата, дъските, листовете и свещите, нали? Наскоро в един филм чух репликите: "И ти ли не вярваш в духове и в невидимата сила?" Да, как позна? Ами всеки не вярва, докато не се сблъска с нея. Това беше намек и за вас. Внимавайте какво си пожелавате и внимавайте какво правите. Бъдете разумни и не призовавайте неща, за които не сте сигурни дали после ще успеете да изпратите там, откъдето са дошли. В коментарчетата можете да ни напишете кой метод ви се струва най-достоверен, дали бихте пробвали нещо от 5-те ни предложения и дали вече сте пробвали. Също така можете да ни оставяте вашите идеи за подобни видеа. Ако ви е харесало видеото, може да ни подкрепите, като ударите своето лайкче. Очаквайте още нови и интересни класации. А ако искате да не ги пропускате, простичко и безплатно е. Абонирайте се за нас. Бъдете здрави, усмихващи се и добри. До следващия топ!